Благотворителен концерт и вечеря се организира в ресторант Казанлък. Събраните пари ще бъдат приведени за лечението на 12-класничката Ирина Мишонова, която пострада при тежка катастрофа. В момента тя е в будна кома в болница в София. Концертът в Казанлък ще се проведе на 15 юли от 19 часа и се организира от руската общност в града. В него ще се включи и казанлъшката група Грамофон. В началото на май тази година 12-класничката от Хасково Ирина Мишонова попада в тежка катастрофа, от която следват тежки последствия за момичето. Тя изпада в кома, преместена е за лечение в няколко болници. Ирина е поредният случай в България, от който става ясно, че няма предвидени средства от здравната каса за лечението на хора, изпаднали в будна кома. Семейството й няма нужните доходи за осигуряване на лечението и рехабилитацията, от която тя се нуждае, за да продължи да се възстановява. Добрата новина в случая е, че Ирина се повлиява на извършваните интервенции и има уникалният шанс да се излекува, за което обаче са нужни средства. В цялата страна е подета кампания за благотворителни прояви, които в повечето случаи са организирани от руската общност в България, какъвто е и случаят в Казанлък. Организатори на благотворителната вечеря концерт, която ще се проведе утре на 15-ти в хотел Казанлък, се явява руската общност в град Казанлък и за нас е много се радваме, че се намериха много хора, които купиха билети и ще посетят този концерт. С тяхната помощ и с събраните средства се надяваме наистина Казанлък много да помогне на това момиче, което е изпаднало в голяма беда, Ирина Мишонова. Съпругата на Максим Буковски, Евгения Максименко, е автор на видеоклипът и плакатите, които се разпространяват в интернет и призовават за помощ на момичето. Аз видях, че никой не иска да помага. И аз реших, че трябва някой да почне да прави нещо. И затова аз реших да направя клип и пусна навсякъде, да хора знаят за беда на Ирина и ще помогнат. Аз надявам се на това. Почти всички билети в Казанлък са продадени. До сега от България и чужбина са събрани 25 000 лева за лечението на Ирина. Надеждите на организаторите на благотворителните изяви, които ще продължат в различни градове в България, са Здравното министерство да предвиди субсидии за лечение на хора изпаднали в будна кома.